Възможно е да са се засекли. Да, бе, да. Успокой се, там всичко е приключено. Ало? Една бизнес вечеря. Да, да, удобно. Не, не, аз съм сигурен в Лили. Тогава? Айде! Най-вероятно съжалява. Мислиш ли, че сбърках с Кристо? Ало, полицията ли? Светле, Светле! Положението е на живот и смърт. Колието? Защо тормозиш, брат ми, мен, семейството ми? Имам си причини. Мои, лични. Много, много лични причини. Научих нещо от първия ми брак. А сега вие с това прединфарктно състояние не мога да си го позволя. Понякога дори да имаш добри намерения, нямаш силата да ги осъществиш от първия път. Не, какво е това? Не заради снимката. А, не заради снимката. Ти страх от Господа нямаш ли, бе? Господи, прости ма. Заради мъжа ти. Заради него се скарах с брат ми. Но има и пистолет. Пистолет? Болката е най-верният приятел на човека. Той при тебе ли припадна? Христо, спри! Не, кажи ми да или не. Госпожо, съпругът ви току-що дойде в съзнание. Аз съм съпруга. Ти ме познаваш, Христо, аз съм максималист, искам всичко.